Добър ден, господин президент. Добро утро. Добро утро. Здравейте, господин президент. Здравейте. Нас не се сляха утрото да чухте, да. Как мерките, за които се договорихте, ще се отразят на България и ще получи ли страната ни някаква финансова подкрепа от пренасочените кохезионни фондове и как точно ще стане? И колко? И колко? Нека не говорим в детайли, поне на този етап, защото знаете, че държавите имат много различни специфики по отношение на придобиване на енергоресурси и начин на тяхното използване, особено за генериране на електрическа енергия. Така че трудно се намира пресечна точка на интересите. Но защо стояхме толкова късно с нощите? За да намерим общ подход към решаване на всички тези проблеми, особено в две направления. Едното това е вземане на решение за съвместно закупуване на газ от страните членки. Но най-важното е, че се взе решение, че това ще бъде на доброволен принцип. И второто, това е въвеждането на динамичен ценови коридор при транзакции с газ и таван на цената на газа, когато той се използва за производство на електрическа енергия. Трябва да уточним, че това са решения в най-общ вид на високо политическо ниво, без детайлизиране. Ще има следващ съвет на министрите на енергетиката на държавите членки, където вече ще се отива на конкретики и на детайли. Но най-важното от всичко е, което решихме, че ако дадена държава членка се чувства застрашена, че по някакъв начин това ще накърни нейните интереси, ще се върне темата отново в съвет. Един вид арбитраж на високо политическо ниво. Така че темата стои отворена, но най-важното е, че подчертахме отново най-важните критерии, около които се обединихме. Това е защитата на домакинствата, на бизнеса, на най-уязвимите и всъщност, може би, най-важното запазване на конкурентоспособността на Европейския съюз. Господин президент, след като беше приета резолюция в Нидерландия, отново касаеща евентуално присъединяване на България и Румъния в Шенген, вие се видяхте вчера с Марк Рюта. Какво си казахте? Питахте ли го? Какво го питахте? Той какво ви отговори? Вашето усещане след тази резолюция в Нидерландия? Имаме отново доста задълбочен разговор с Марк Рюте, не само с него, разбира се. Първо, аз искам да благодаря на органите на МВР, на всички служби и институции, които работиха и представиха България по един изключително добър начин на инспекцията и които са отдадени на защитата на българската граница и тая граница на Европейския съюз. Много важно е да се знае, че в Европарламента 15 евродепутати от Нидерландия гласуваха за България и Румъния и само 4 против. От партията на Рюте обаче. Това ясно показва, което споделих и с премиера Рюте, че България и Румъния в момента стават заложник на вътрешната политика в Нидерландия и това няма да издържи дълго. Защото най-важното е, че имаме положителен резултат от инспекцията. Видяхте, че и нашите евродепутати всички са обединени до един по тази тема. И също така най-важното, че всички държави вече застават зад България. Важно е да имаме тази подкрепа. Тя ще доведе до реален резултат. Още на миналата среща в Прага взех отношение по тези въпроси. Въпреки, че не беше в дневния ред, взех открито отношение на официално на съвета по този въпрос в лицето и присъствието на председателя на Европейския парламент, на съвета на Европейския съюз, на Европейската комисия, за да обясня още веднъж какво прави България и още веднъж какво означава солидарност, още веднъж какво означава общ икономически интерес на Европа, интерес в името на нашата обща сигурност. Чакаме средата на декември. Имахме разговори и с канцлера Шолц, и с президента Макрон, и с премиерите на Дания, на Швеция, на всички държави, неофициални. Имаме тяхната подкрепа. Аз мисля, че това ще доведе до положителен резултат. През декември ли е тази съпротива да бъде преодоляна до края на чешкото председателство? Премиерът Петър Фиала се ангажира категорично през декември чешкото председателство да работи по всички процедурни механизми, така че ние да търсим решение на този въпрос. Пак казвам, изборите в Нидерландия са през пролетта. Това е трудна тема, но Нидерландия вече е сама. Това е най-важното. Трябва много комуникация, тя продължава. Много разяснения за значението на България за опазване на общата европейска граница
и какво означава в времена на икономическа криза ние да стоим с блокирани граници. Когато за нашата икономика, за икономиката на Европа, за всички динамични сектори, където е важно бързото и свободно движение на хора, стоки, услуги, капитали, в момента да срещаме едно ненужно затормозяване. Как да убедим холандските... Разрешете един въпрос за Украина. Вчера украинският колега Владимир Зеленски поиска по видеообръзката повече помощ, още системи за противовъздушна отбрана. Има ли готовност от страните да я предоставят от България? Има ли готовност? Вие написахте ли си домашното? Проверихте ли за С-300 в Словакия? Да, проверих. И какво установихте? Че те са там, но не са собственост на Словакия, но никой не е казал, че трябва да са собственост на Словакия. А, значи обърнахте темата съвсем? Не, не съм. Напротив, обърнахте. Ами, аз имах подробни разговори с премиера на Словакия. Разкажете. нямат никакви намерения в момента и възможност финансово планирана, защото разберете, това са разходи големи, които се планират годишни, тригодишни бюджетни прогнози и по-надалече в времето. Нямат никаква заявка в момента Словакия да се доставят зенитно-ракетни комплекси от типа на Patriot. В момента, както ви казах, има формирования от страни съюзници, които не се знае колко време ще останат и в тях няма словашки военнослужащи. Тези Патриоти, за които ви говорят, изобщо не принадлежат на Словаки. Не се знае кога, но те ще се оттеглят от там. Въпросът е, че ги има там, но отговорете се. Има ги, но съвременно. Господин президент, България нямаме... Темата не е дискутирана. Да. Трети ден, първо заседание на парламента. В началото на деня, какво е посланието ви към участниците в това първо заседание, трети ден? Аз очаквам народните представители да изпълнят дълга си към българските граждани, към държавата и да конституират парламент. Защото проблемите, които трябва да се решават, са много. Много закони чакат. Не само закони. Виждате, че важни държавни органи, и то конституционно установени, като Висшият съдебен съвет, инспектората към него, Конституционният съд, БНБ, работят в непълен състав или са изтекъл мандат. Защото предишни парламенти не са изпълнили своето задължение да попълнят техният състав на време. Това също е огромен проблем. Ако така продължаваме, ще доведем до пълен блокаж на държавата. И също по отношение на енергетика, много важно, при всички тези мерки, които се вземат, България следи, защото те ще стават все по-сложни, България следи да не допусне по никакъв начин накърняване на нашия интерес. Да не допуснем да стане така, че България да трансферира средства към някоя държава с по-големи финансови възможности. И още нещо, в тази дълбока криза служебното правителство категорично няма да вдига темата и няма да работи за това българските граждани и битовите потребители да отидат на свободния пазар, касаещо електрическата енергия. И се надявам и следващото редовно правителство да не го прави. Благодаря ви. Може ли да изясна само един въпрос? Конституционен съдия Янаки Стоилов все пак днеска вдигнал вариант, че дори парламентът да не избере, Народно събрание да не избере председател, вие все пак имате правомощие евентуално да дадете мандат. Бихте ли го коментирали? Мога да дам мандат, когато има структурирани парламентарни групи. Тогава мога да дам мандат.